За какво ползвам етерични масла вкъщи? Защото ги лея навсякъде. Първото, което ползвам, лимонена трева за тоалетната. Капвам няколко капки върху рулото тоалетна хартия и абсолютно цялата баня мирише превъзходно. Същото може да се направи и върху кухненската ролка. Кухнята ви ще мирише хубаво. Лимонена трева е много подходящо, защото е свеж цитрусов аромат. За домакинските кърпи, които каквото и да ги правиш, се миришат нещо не както трябва. Тук какво правя? Взимам мента и във всяко ъгълче капвам по една капка. Едно, че кърпите миришат хубаво, друго, че и кухнята мирише хубаво. И последното нещо, което използвам, в ето такъв дифузер, имам няколко най-различни, слагам лавандула. Няколко капки лавандула, включвам дифузера и спа като бебенце.